Дали наистина е добра идея да закупим имот на името на роднина или на някой наш близък приятел? Често пъти в практиката се случват ситуации, поради определени събития не искате да закупите имота и да бъде записан на ваше име. Обаче, днес ще дам само няколко прости примера какво може да се случи в такива хипотези. Първата. Купувате имот на ваша роднина или пък на ваш много близък приятел. Добре, за всички трети лица, т.е. аз, вие, ЧСИ-та, НАП, този имот е собственост на лицето, на чието име е записано в нотариалния акт и което фигурира в агенцията по вписвания. Само че това лице има своите задължения. И в случаи, определени от закона, съвсем спокойно частният съдия-изпълнител или пък НАП може да насочи изпълнението си върху този имот, да го продаде и съответно с тази сума да се погаси задължението именно на вашия приятел.